Здравейте! Днес сме в мола, за да правим фокуси пред непознати хора. Останете за да гледате. Изтегли си ти. Ти си изтегли карта. Тегли. Да, обаче не я показвай. Задължително не дай само на камерата я покажи, на мен не ми я показвай. Видяхте ли коя е? Добре, да я. Само я запомнете. Нали така? Запомнете картата. Тя влиза някъде по средата. Едно бързо разбъркване. И вижте, не е най-долната, не е най-горната. Нали така? Дай си двете ръце. И двете. Така. Ти кажи някакво число между 1 и 15. Между 1 и 15. Кое? 5. Добре, ти избра числото. Ти ще вземеш и изброиш 1, 2, 3, 4, 5 карти на неговите ръце. Ти каза 15 и изброй 5 карти отгоре. 2, 3, 4, 5. И вижте, вие си избрахте карта, нали така? И ти каза число. Нямаше как да знам кое е то. Искам да ви покажа, че това със сигурност ще е вашата карта. Сега изберете си някоя карта. Давай ти. Изтегли. Която иде. Добре, тази. Без да я гледам. Покажете я и на камерата. Покажете я, нали така? Само я запомнете коя е картата. Важно е да знаете самата карта. През цялото време да я помните. Добре, сложих някъде по средата. Сега, това, което ще направим. Взимам 1, 2, 3, 4, 5 карти. Вие ги преброихте, нали така? 5 карти. И ги обръщам така. Дай си и двете ръце. Дай си двете ръце. Слагам тестето тук. Добре. Така, да стои там. Сега, започвам да минавам през картите. Ако видите вашата, не казвайте нищо. Аз ще се пробвам по лицата да ви позная, вие не казвайте нищо. Ако видите вашата, тук някъде. Започваме, нали така? Имаме четворка пика, имаме поп пика, имаме тройка, имаме десятка и имаме и вале. Добре, така. Сложи си другата ръка отгоре. Така, доста добре, не се издаваше. Обаче ще ви питам, тук ли беше картата ви? Да, сигурни сте. Добре, коя беше тя? Бихте ли казали? Чакай сега. Се казваш? Не. Поп. Добре. Обаче вижте. Мога да взема картата от тук. В момента тя е невидима. И да я поставя тук. Както виждате, вече имаме 4 карти. И няма поп. Видите ли, няма никъде поп, само 4 карти са. Ето, дръж ги. Дай, виж. Картата е ето тук. По средата поп пиката. Ето. Да. Благодаря ви, че гледахте това видео. Ако ви е харесало, можете да му ударите по един лайк, както и да го споделите. Ако искате да разберете за бъдещите ми видеа, можете да се абонирате. Аз съм Велизар и ще се видим в следващото видео.